въобще да създаде едно общество около културата, около духа, която да ни повдига и да ни прави по-пълноценни. Така че насладете се на изкуството сега. Аз давам думата на Светлодар. Да поканя хората, които съм помолил да кажат няколко думи по повод тази изложба и по повод моето творчество. По принцип, давам думата академик Георги Чернев, който е председател на Академия Знание и самоусъвършенстване, след което великият писател Калин Терзийски, той е художник, писател и поантата ще сложи моят приятел и маестро Станимир Видев, който е там подпрян на колоната. Изкуството няма да падне в нещата. Академик Георги Чернев, заповядай. След това хубаво представяне на академик Недев, мога да кажа, че той е така мой ментор в изкуството. Когато правих първите си така крачки, нали, с него се съветвахме, той рисува, виждате неговия стил, по-скоро абстрактен, аз започнах с по-скоро реалистичен, за да еволюирам към постепенно тук в тази зала преди 7-8 месеца правих една изложба, която също беше абстрактна и благодаря на академик Недев, че вървиме така заедно и аз до някъде те следвам вече. Сега той прави големи платна, това се вижда. Това са малки, както. Виждам, че напоследък минава в по-малки платна. Взел е от академията, в която заедно работим, Знание и самоусъвършенстване, която е езотерична така, тематика, взел е усъвършенстване, като и това в неговото заглавие на изложбата ми хареса, нали, съвършенство в несъвършения, така да се каже, да, свят, в който живеем. Душата на академик Недев се вижда в тези картини. Аз много харесвам него като приятел, не само художник. Веселяк е, картините му излъчват една така много приятна жизненост, ведрост. Даже вече имам една любима картина, която много ми хареса и се снимах с нея. Това е намек, нали? Да, ние си правим подаръци с него. Аз мислих, че ще купуваш, бе. Защо не? Така. Аз съм бил в неговата галерия. Значи той е много уважаван автор, канат го на много места. Наскоро имаше в галерията при академик Ралчев, галерия 900, много хубава изложба. Така че той продължава да бъде търсен автор. И аз се радвам, че се познавам с него, защото постепенно усещам, че по някакъв начин нашите души са сродни. Първо, че сме родени на една и съща дата. 1 май. Което това последствие го установихме. Нали? Но явно тази обща дата на раждане ни направи сродни души. Чрез изкуството си той изразява душата, а ние, които го гледаме, пък с нашата душа го възприемаме това нещо. Така че това е много духовно общуване и аз много харесвам неговите платна и въобще всички изяви, които той прави. Аз пожелавам успех на неговата изложба в Пловдив. Надявам се, че тя ще бъде така добре приета от пловдивската публика и на добър час, академик Недев. Благодаря ти. Калин Терзийски. Благодаря. Писател, художник, интелектуалец, мислител, философ, дълбок и психиатър все пак. Все още вода Homo sapiens, т.е. човек, и това ми е предостатъчно, но Homo sapiens е разумен и мислещ човек, а мислещият човек не може да се ограничи с едно действие в живота си или дори с един занаят. Аз винаги съм бил еклектичен и винаги съм бил аксиален и многопосочен така в търсенето си. Се запознах с Светлю като писател, а след това се запознахме и като рисуващи хора. Аз не съм художник и не искам да чак така да обиждам художниците с моето присъствие, защото
Защото има и такива като него, които наистина са работили. Аз следа неговото творчество вече 8 години. И пораснахме. Може би, да. Той ми каза, че на 63, аз мислех, че на 57, както когато се запознахме. Човек само в своите години някак си каза, нали? И той ли става? Не може да бъде. А той не се е променил физически, но стила му еволюира, защото аз го следа непрекъснато в Фейсбук. Фейсбук е вече трибуната на изкуството, повярвайте ми. Не е същото като да отидеш в галерия. И аз съм много доволен, че идвам от София специално за тази изложба, защото на снимчица, на телефон особено или пък дори на компютър няма нищо общо една картина с видените на живо и срещата с автора. Аз имам една не особено, не бих казал долнопробна, но такава не много добра склонност да правя сравнения. Обаче ние в края на краищата винаги трябва да си даваме сметка, че каквото и да правим, сме стъпили върху един огромен остров от натрупано знания, умения, стилове, вкусове, течения. Става въпрос специално за хората на изкуството, а и въобще ние сме стъпили на още строящия се връх на една пирамида, чудовищно голяма, от рисунките в пещерата Ласко, които вие знаете с бизони, лов и така нататък, през рисунките правени с пръскане с различни цветове глина от преди 30 000 години в Австралия. Всичко до това време се е трупало и някакси аналогиите и сравненията са ни бели. Ние сме подложени и съзнателно, аз наистина съм бил психиатър в детството си, и несъзнавано сме подложени на безброй влияния. И когато виждам продължение в изкуството на Светлио, на такива велики майстори, сега аз ги прегледах, за да си припомня наистина дали. И аз мисля, че той предишния път, като в Стара Загора го представя, не остана недоволен, че споменавам велики имена редом с него, не над, под или в страни, а редом с него. Примерно гледах Вилем де Кунинг, едно от най-легендарните имена на абстрактния експресионизъм. И си казах, ето, ние имаме нещо, като прочетете за Вилем де Кунинг. Това, че не е известен колкото Ван Гог, е просто защото нашата култура беше доста ограничена по време на социализма, а сега инерцията продължава безразличие. Прочетете за такива майстори като Джаксън Полък, който може би знаят много от нас, защото неговите картини достигнаха до чудовищно високи цени. И аз предлагам и на Светлио да стана. Не може, но на този етап. 150 милиона, Джаксън Полък, умрял при катастрофа пиян, защото е бил хроничен алкохолик, за разлика от Светлио. Не е хроничен. Само алкохолик! И наистина, това да се ценят картините по такъв критерий, цената, е жалка, пошла работа някакси на пръв поглед. Обаче в един свят, в който наистина всичко се оценява с пари, аз казвам, картина на Вилем де Конинг или Кунинг и на Светлио, нали, трябва да стоят редом или на Марк Ротко, или на Джаксън Полък и да са, айде техните, защото те са умрели вече, да са по-скъпи с 20%. Така добре ли? За умрел с 20% повече. Но наистина, щом ще оценяваме с пари, Светлио ги заслужава.
А наистина е всеки от тези, които изброих, и Пит Мондриан, и Казимир Малевич, и Кандински, създатели, който тук също прозира. И това е много хубаво, защото това е великата приемственост. 1907-1910 година Кандински прави тия неща и той има достоен продължител. Да се рисува абстрактно е много по-голямо чудо, отколкото да имитираш някаква действителност. Защото ти трябва да я създадеш сам. Твореца почва от нищо, Господ започва преди големия взрив. Няма нищо. Как беше? И само дух се рееше над водите. И от нищото да направиш нещо, което въздейства обаче на човек, стига те да са отворени и прочистени. Ще завърша с тия думи на Уилям Блейк, които след това са повторени от Олдъс Хъксли, след това са повторени от групата Дорс, от Джим Морисън. Когато дверите на възприятието се прочистят, ще видим света такъв какъвто е, безкрайен. Ето, двери на възприятието. Вашите и вие гледайте тия картини, нека да ви въздействат през очистените ви от всякакви предразсъдъци и наслоени неверни представи. Просто ги възприемайте като удар с огромна боксова ръкавица право в хипоталамуса на мозъка. Благодаря ви. Искрено благодаря. Такива думи, миналия път каза хубави думи за мен, но сега надскочи няколко пъти това, което каза. Няколко пъти пораснал. Да. И сега, приятели, ще ми разрешите да дам думата, който да сложи планчата на това тежко откритие на моя изложба. Станимир Видев. Станимир Видев. Драги гости, уважаеми клиенти, да се насладим на този празник на света. Верно, след изчерпателния анализ на колегата Терзийски и на академик Мика, какво да кажа? Мога да обява изложбата за открита. Изложбата е открита! Станимир Видев.